Един век е огромен период от време. Възхищавам се и поздравявам с цялото си сърце всички, които седят за тази 100 годишна история. Пожелавам ви да бъдете здрави, да продължавате да мечтаете смело, да продължавате да пишете по този прекрасен и вдъхновяващ начин футболната история в България. Честит 100 годишен рожден ден и както всички добре знаем, няма мое, няма твое, всичко е берое. Успехи!